Do you feel like you don't speak enough Bulgarian? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. Do you like it? Харесва ли ти? Харесва ли ти? It looks great. Изглежда страхотно. Изглежда страхотно. I have no money. Нямам пари. Нямам пари. I want to go here. Искам да отида тук. Искам да отида тук. I'm looking for this place. Търся това място. Търся това място. It takes 3 to 5 business days. Отнема от 3 до 5 работни дни. Отнема от 3 до 5 работни дни. Could I have a statement, please? Мога ли да получа извадка, моля? Мога ли да получа извадка, моля? I'd like to exchange money. Бих искал да обменя пари. Бих искал да обменя пари. I'd like to make a withdrawal. Бих искал да изтегля пари. Бих искал да изтегля пари. I'd like to make a deposit. Бих искал да направя депозит. Бих искал да направя депозит. Sign here, please. Подпишете тук, моля. Подпишете тук, моля. Go back. Върнете се обратно. Върнете се обратно. Are there any annual charges with this account? Има ли някакви годишни такси с тази сметка? Има ли някакви годишни такси с тази сметка? I'd like to open an account. Бих искал да си открия сметка. Бих искал да си открия сметка. Does this hurt? Боли ли? Боли ли? I have a cough. Имам кашлица. Имам кашлица. I have a stomachache. Имам болки в корема. Имам болки в корема. I have a headache. Имам главоболие. Имам главоболие. I have a fever. Имам температура. Имам температура. It's already full. Вече е пълен. Вече е пълен. About 2 weeks. Около 2 седмици. Около 2 седмици. Is there something wrong? Има ли някакъв проблем? Има ли някакъв проблем? I'm here to visit family. Тук съм на семейно посещение. Тук съм на семейно посещение. I'm here on business. Тук съм по бизнес. Тук съм по бизнес. I'll stay at the Central Hotel. Ще отседна в Central Hotel. Ще отседна в Central Hotel.
Have you ever been here before? Били ли сте някога тук преди? Били ли сте някога тук преди? It will snow on Friday. Ще вали сняг в петък. Ще вали сняг в петък. Tomorrow will be sunny with showers. Утре ще бъде слънчево с превалявания. Утре ще бъде слънчево с превалявания. Tomorrow will be sunny. Утре ще бъде слънчево. Утре ще бъде слънчево. What's the temperature? Каква е температурата? Каква е температурата? Is it hot in the summer? Горещо ли е през лятото? Горещо ли е през лятото? What's the weather like in winter? Какво е времето през зимата? Какво е времето през зимата? There will be heavy rain in the evening. Ще има силен дъжд вечерта. Ще има силен дъжд вечерта. There will be thunderstorms in the afternoon. След обяд ще има гръмотевични бури. След обяд ще има гръмотевични бури. It will rain in the afternoon. Вали град. Вали град. What bad weather? Какво лошо време. Какво лошо време. It's been raining all day. Вали цял ден. Вали цял ден. It's a beautiful day. Прекрасен ден е. Прекрасен ден е. So, what's new? Е, какво ново? Е, какво ново? Where did you go today? Къде ходи днес? Къде ходи днес? What are you doing tomorrow? Какво ще правиш утре? Какво ще правиш утре? How is your day? Как беше денят ти? Как беше денят ти? Where is everyone? Къде са всички? Къде са всички? What's for dinner? Какво има за вечеря? Какво има за вечеря? I'll be back tonight. Ще се върна до вечера. Ще се върна до вечера. Do you need anything? Трябва ли ти нещо? Трябва ли ти нещо? I'm leaving now. Излизам сега. Излизам сега. There's no toilet paper. Няма тоалетна хартия. Няма тоалетна хартия. The TV isn't working. Телевизорът не работи. Телевизорът не работи. What time is breakfast? В колко часа е закуската? В колко часа е закуската? Want to speak real Bulgarian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at BulgarianPod101.com. Please forgive me. Моля те, прости ми. Моля те, прости ми.
Really? Наистина ли? Наистина ли? Please? Моля. Моля. I'm sorry. Съжалявам. Съжалявам. Help. Помощ. Помощ. I like it. Харесва ми. Харесва ми. Awesome. Страхотно. Страхотно. I don't like it. Не ми харесва. Не ми харесва. What is it? Какво е това? Какво е това? Where are you from? Откъде си? Откъде си? How old are you? На колко години си? На колко години си? What's your phone number? Какъв е телефонният ти номер? Какъв е телефонният ти номер? What time is it? Колко е часът? Колко е часът? Long time no see. Отдавна не сме се виждали. Отдавна не сме се виждали. You're welcome. Няма защо. Няма защо. Thank you. Благодаря. Благодаря. This is for you. Това е за теб. Това е за теб. I'm good. Добре съм. Добре съм. How have you been? Как си напоследък? Как си напоследък? How are you? Как сте? Как сте? Sorry to keep you waiting. Съжалявам, че те накарах да чакаш. Съжалявам, че те накарах да чакаш. Nice to meet you. Приятно ми е да се запознаем. Приятно ми е да се запознаем. Make yourself at home. Чувствайте се като у дома си. Чувствайте се като у дома си. It's difficult. Трудно е. Трудно е. Once again, please. Още веднъж моля. Още веднъж моля. Slower, please. По-бавно моля. По-бавно моля. I don't understand. Не разбирам. Не разбирам. It's okay. Всичко е наред. Всичко е наред. Don't worry. Не се притеснявай. Не се притеснявай. It takes about 30 minutes by train. Отнема около 30 минути с влак. Отнема около 30 минути с влак. I want a bottle of water. Искам бутилка вода. Искам бутилка вода. I live in Los Angeles. Живея в Лос-Анджелис. Живея в Лос-Анджелис. My vacation starts in 2 weeks.
Ваканцията ми започва след 2 седмици. Ваканцията ми започва след 2 седмици. I've changed. Аз се промених. Аз се промених. I won't do it again. Няма да се повтори. Няма да се повтори. This weekend I'm going to the movies. Този уикенд ще ходя на кино. Този уикенд ще ходя на кино. What are you doing this weekend? Какво ще правиш този уикенд? Какво ще правиш този уикенд? I'll have time next week. Имам време следващата седмица. Имам време следващата седмица. I'm busy this week. Заед съм тази седмица. Заед съм тази седмица. Ready to start? Готови ли сте да започнем? Готови ли сте да започнем? You're handsome. Ти си привлекателен. Ти си привлекателен. I'm having a great time. Прекарвам си чудесно. Прекарвам си чудесно. Would you like to dance? Искаш ли да танцуваме? Искаш ли да танцуваме? Where do you want to go? Къде искаш да отидем? Къде искаш да отидем? You look great. Изглеждаш чудесно. Изглеждаш чудесно. Can you come back later? Може ли да дойдете отново по-късно? Може ли да дойдете отново по-късно? Sorry, we're completely booked. Съжалявам, но сме резервирани изцяло. Съжалявам, но сме резервирани изцяло. We'll give you a call. Ще ви се обадим. Ще ви се обадим. I'll leave it up to you. Ще оставя на вас да прецените. Ще оставя на вас да прецените. Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.